Здравейте! Аз съм Боги и имам супер тъпа колежка. Не, няма да говоря за колежката си в този клип. Това ми е първият клип и искам да го направя идеалния. Първата тема, която ще засегна, е децата, които качват клипчета в интернет. Наскоро се натъкнах на клипче, което се казва "Какво има в чантата ми" и "Какво си купих днес от мола". Тези две клипчета не знам на кой са, не знам кой е това момиче на клипчето, но не мисля, че тя е на възраст нормално да прави и да качва клипчета в интернет. Според мен децата на нейната възраст би трябвало да се стоят вкъщи, да се учат уроците, да се четат да се пишат домашните, да се четат уроците, които са им дали през деня и просто да сядат по-малко на компютъра. Но въпреки че аз това го мисля, ние живеем в време, в което технологиите са на първо място и малките деца, които са едва първи клас, вече могат да работят на компютъра, да играят Counter-Strike и стигат до еди-кое си ниво. Това не е правилно. Децата, които се качват клипчетата в интернет, могат да бъдат наранени по някакъв начин, тъй като тези клипчета могат да бъдат изтеглени и могат да бъдат преработени по този начин. Децата, които са ги качили, да бъдат обидени, тъй като клипчетата са преработени и качени наново. Това също се важи и за снимките, които се качват от малките деца, т.е. малките кифли. Не знам защо вече им викат кифли, а не малки деца. Сигурно защото са сладки или вече са на прекалена възраст, около 11 години, което им дава някаква свобода. Не ви дава свобода, така че внимавайте в картинката, кифли, малки. Както искам да кажа, че това ми е първият клип и моето вдъхновение дойде от трима души: Емил Конрад, Хикенщикен и Бейби Мирелка. Сигурно има още, но тях по-нататъка. Благодаря ви, че по някакъв начин ме вдъхновихте. И не съм сигурна дали това клипче ще го кача в интернет, но ако го кача, вие ще сте там. Лека вечер и до скоро!